Като гледахте днешния парламент, онзи денешния и предишния, България може ли? О, това не е представителна извадка за България какво може. Това не са хора, които дори да са излъчени като представители на народа. Това са хора, които са инсталирани и които чрез контрол на демокрацията, а той се осъществява точно като инсталираш хора и като забраняваш на други да влязат в битката за властта, всъщност са слуги на техни господари, дали в Брюксел, дали в Вашингтон, някога е било примерно в Москва, пък Германия, пък навсякъде, но не и в България. Днеска е така. Не мисля, че България не може да излучи нещо по-качествено там. Не мисля, че в българското общество няма по-качествени, солидни, смислени, задълбочени хора. Не. Категорично. Не мисля, че дори българският начин на говорене общуване е тоя. Хамалския, просташкия, инфантилния, защото е инфантилно. Ние с вас знаем, че няма много опции, че трябва да управляваме заедно или че спим в една стая. И аз говоря из условия за вас публично навсякъде и ви обиждам. И е ясно, че след това ще трябва да сме заедно, но всички други хора ще кажат, това са лицемери. Какво очакват да стане, когато цялата им политическа доктрина е възоснова на кого мразят? Те не са започнали да си говорят. Те са още като в предизборна обстановка. Ругаят се, упрекват се, канят се един други и сякаш си мерят авторитета ли, моженето ли, превръщат в фалшив измерител вота на хората, които са ги пратили там за нещо, а те не искат да направят правителство. И добре, политическата криза се задълбочава. Позволявате ли ми, професор, друга интерпретация на това, което всъщност се случва и защо те така се ненавиждат и се мразят? Да, за това говорим. Да. За мен, тях не ги интересува какво мисли електората им или българите и дали българите живеят в условия на несигурност, на усещане за това, че самолетът е на автопилот. За мен те се борят за сърцето на техните евроатлантически господари. Звучи малко стряскащо, с патос, но всъщност те искат да бъдат харесани от посолството и да бъдат избрани, тези кучета, които се лаят за кокала, като най-добрите кучи синове ли ги беше нарекал Буш, тези като едно време като Саакашвили, нали си спомняте? Нашите, ама най-добрите са и тия. Ние сме най-добрите евроатлантици, те са по-лоши. Е, това най-голямата омраза идва тогава, когато се бори за сърцето и любовта на някой на теб. Добре, ма политическото устройство на държавата, според Конституцията, позволява това. Ето да кажем сега, има 7 жалби вече, заедно с днешната на БСП и на Възраждане, до Конституционния съд. Само, че Конституционния съд взима на базата на фактите някакво решение и той няма да оправи съотношението на силите в парламента, нито възможността за диалог между тях. Такова им е нивото. Всъщност, това са такива хора. Те не можем да очакваме от хора, които в личен си живот са истерични и не разбират, че без разговор, без диалог и без сътрудничество нищо не може да стане в живота. Ние изведнъж очакваме, че в политиката ще са много по-различни. Те са такива хора. Те на улицата да ги видите, те така се отнесат с вас. На опашката в магазина така се отнесат с вас. Тук надеждата ми в Конституционния съд е по-скоро да върна обратно служебния кабинет в ръцете на президента. И не защото точно на президента Радев, а за да се възстанови баланс. Днешната жалба е в тези две точки и за премахване възможността с двойно гражданство да влизаш в високите етажи на властта. Това национално предателство трябва час по-скоро да бъде премахнато. Това е изключително опасен, безпрецедентен акт на национално предателство. Добре, на сцената в Народното събрание просто показват неможене. Зад кулисите обаче се работи активно. Ето вчера сградата на Врапча 2 е предоставена на ДПС ново начало. Вече имат партийна централа. А другото ДПС си остава на Стамболийски. Надеждата, че всички, които им е дава на сградата на Врапча, постепенно са отпадали от политиката. НДСВ, АБВ. Виждате прокова ли тук? Някакъв знак, може би. Търса надежда, търса някакъв оптимизъм, защото служебното правителство сякаш продължава да изпълнява поръчки.
Аз затова искам да говоря за тристранката, която мина тая седмица и която извади някои данни за бюджет 24, за натрупаното дефицит, за липсата отрицателно салдо 2 милиарда 829 и дефицит, който очакват да е 4 милиарда лева, 2% от прогнозния брутен вътрешен продукт. И въпреки това загатнаха за някои промени, които се налагат, само че бюджет 25-та няма пред кого да се внесе, да се утвърди. Така че май ни чака да работим по бюджет 24 и следващата година. Поне някакъв период от време, да. Но да ви кажа, това не е толкова лошо. Защо? Защото когато работиш в предходния бюджет, поне имаш някаква котва, че харчука политически е сравнително ограничен. Защото в такава политическа несигурност и липса на отговорност може да се направят такива злоуми, които да атакуват в сърцето българите и техните пари. Елементарен пример ви дам. Дефицити, дефицити, дефицити. Трупат, харчат като обезумели. Разходите само вървят нагоре. Но приходите, заради конъюнктурата в Европа, която се самоубие енергийно, Германия е зле положението, приходите на нашите фирми спадат, че спаднат парите в бюджета, в момент дупката зейва. Ако те не могат да се справят с тази дупка, чрез дигане на данъци и осигуровки, а те няма да могат да се справят с нея, защото това би било задушаване на малкия и средния бизнес, който и без това скрибуца, хората са пропищели от НАП, от всички институции, които са се настървили за пари, защото няма. В една такава ситуация на дефицит можеш да се наложи да искаш пари от един много тежък ракетьор международен, Международния валутен фонд. И ако си спомняте, преди една година Борисов точно това каза. Имаше тук един чантаджия, беше дошъл от Международния валутен фонд, човека с куфърчето. И той каза, вдигайте данъците, вдигайте осигуровките и така нататък. Борисов каза, ей, да го слушаме тук, Асен Василев, вижте какво направи, а да го слушаме, защото ще трябва да искаме заеми от тях. Когато искаш заеми от тях, те диктуват положението. Те наистина карат влака и влака го карат така, че ти казват, сега валутният ти курс ще го смениш, вече няма да сте 1,95, ще е друг валутен курс, който е в ущърб на българите, които ще се озоват обрани. Реално ще могат да купуват с парите си доста по-малко от това, което им е обещано като евро. Валутният борд е фиксиран на валутния курс. И тази опасност, тя е безумно реалистична. Не казвам, че е вероятна, но казвам, че е възможна. Защото ако погледнете исторически какво се е случило с валутните съвети навсякъде, те винаги са падали заради широкопръсти правителства, които валутния курс не могат да го поддържат. И за съжаление в България дори има и много сериозни бизнес лобита, които чудесно ще им дойде падането и отвързването на валутния курс, защото те имат огромни задължения към банковата система. Те си мислят, че по този начин ще изиграят системата както 90-те години, вие помните. Това, разбира се, означава хорицата, които са спестявали някакви пари в банката. Казват, има тук 10 000 лева спестил във времето. Той си мисли, че има 5 000 евро на среща, всъщност има 2-3. Това е безумно много опасно. Това не трябва да се случва никога в страна в борт. Затова трябва отговорност. И затова не е майтап проблема с дефицита. Тук не става дума постни пици или не пост. Щом сме във валутен съвет и сме вързали курса, трябва да сме внимателни, тъй като дали в еврозоната ще влезем някога, не зная. Може да ни пуснат чисто политически. Вече и на дефицита не отговаряме. Инфлацията почна се качва сега. Пак няма да можем да влезем в критериите. Но опасността преди да влезем да си обърнем каруцата сами, съществува.